Са ли формички? Ви, момчета, футбол, гледате ли? Любимият отбор кой е? Ливърпул. Няма бързо. Здравейте, господин Паришки. Хайде. Добре съм. И вие сте на проверка днес. Точно така, съхвата съвпадение. Точно така. Много сега. Yes. Как прекарахте новогодишни празници? Добре. Аз също. Ученици. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Смянчи. Моето момче, на тебе. Къде ти е формичката? Фитнеско. Трябва да минаш. Тя ще държа чашка. Няма да има проблем. Добре, всичко. Добре, заповядай. Ще си говорим в математиката с теб. Добър ден. Добър ден. Госпожа, как сте? По-добре. Отсъстващ има ли? Първи тук ли е? Втори тук ли е? Трети? Ето. Добре. Някой има ли презентация за днес? Аз имам презентация, обаче съм я забравил. Ама не може. Как ще да правиш? Госпожо, забравих я. Ти си имал ангажименти, поел. Госпожо, моля ви се следващия път. И как другия път? Има си график. Госпожо, кола направя, забравих я. И как, какво? Пише четвойката и това е. Симеоне, седи на стол. Госпожо, може да отида на туалетната? Върви. Тишина. Георги, излез и повече не се връщай. Ма не ми се слушай, излез. И коя е тя? Да ми отговоря номер 5. О, госпожо, моля ви се да не е теска. Ама кой ми се молиш, аз съм Господ? Пише да това сте няма да ма. Не ми дайте шанс. Къде шанс ти дам? О, сега заради таз, утре всички ще правите конкурс. Чакай да успея. Абе, Коста, чакаме! Аз точно съм чакал през минуто, за тебе ли ще чакаме? Се видим с него лятото. Аз казах ли на вас, че искам тишина, бе? Я моквайте веднага. О, ще го правя с това контролото.
Добър ден! Добър ден, колеги! Добър ден, колежки! Изравен клас, както винаги е вашия. Ще дойдете ли на коледното парти? Не, аз ще го с. Така ли? Добре, все пак бяхме дължи да ви попитаме. Униформи, всичко е на наред. Много добре. Довиждане. Ай, че стил на кафе! Здравейте, госпожо. Още? Видите униформичката на тебе? Забрал съм вкъщи, госпожо. Добре. Аз няма да забравя да ти пиша забележка в дневничето. Колече, защо сте с този светъл пантон? Там някой стак за пране. Имаше цяла ваканция да периш. Сега сте пиша забележката. Следващия път ще се научиш. Имате ли въпросите към домашното? Не. Смятам, дай да видя твоето. Симеонче, как ще имаш въпросите, като нямаш домашно? Сега имаш двойка. След малко издаш на дъскичката, да се опиташ да изкараш повече. Си двойка, човек. Двойче. Двойче. Симеонче, като това, което се говори след дъскичката, да решиш едно стимче. Браво, Симеонче. Сега ми искаш теоремката на Талес? Не знам. Браво. Знаеш, най-важната теоремка за часа. Нямаш домашно. Радка имаш ли? След часа трябва с нея. Бележник. Тройче. Така, щом нямате въпроси към задачките? Имаме. Така, остава една минута. Изведете по един лист. Имате 45 секунди. Смятам, че начинат за 30 и няма да имате проблем. Ориентирайте се към включение. Госпожо, прекалено малко време за толкова много задачки. Симеонче. Това е за време. Ако си беше решавал вкъщи задачките от теремките, нямаше да имаш проблемчета. Още 10 секунди, защото съм любимец. Няма. Симеонче. Браво, Симеонче. Сърди се. Имаш двойче. За последно, припишете тези 500 стемчета от дъската за домашно и сте свободни. Приятен ден! Точка проблематика. Извади и запиши документ. Аз съм започнал. Всички ли имате произведение? Аз нямам. Как така нямаш? Забравяй го. Къде е произведението? Вкъщи. Какво прави вкъщи? Его. Ще го забравиш. Какво се казва първо?
Добър ден. Добър ден. Произведение имаш ли? Не. Марш навънка. Марш навънка. Излизай навънка. Леопа. Забравя съм я, госпожо. И как ще забравиш сега, ако влез проверка? Госпожо, спокойно. Това ти е за последно. Добър ден. Добър ден, колички. Сядайте. Така. Изряден клас, всички имат униформи. 2468. Колко човека сте в клас? 29. Грешката е вярна. Госпожо, момичето тук да казва, що няма униформичка. Няма. Забравила съм я. Забравя, бе. Ако обещаш следващия път да имаш, няма да пишем. Иначе пишем. Пишем ли? Обещавам. Обещаваш. Добре ли ден, колега? Извиняй, вие какво искате? Нищо не искам. Велики, дай го този телефон тук. Няма. Дай телефона. Няма. До вечера съответно ще звъна на вас, утре с родителско тяло. Да се Хубаво, добре, айде. Госпожа, може да Марш навънка! Звъни! Марш навънка! Коша, изпри дъвката! Госпожо, сега лапна. Дъвката в коша! Аре, госпожо. Изплюй дъвка. Цялата! Аре, госпожо. Моля ви се. Точно. Извади тетрадките и запиши съответно. Божо, аз остане няма да идвам на училище. Как няма да идваш? Имам бележка и ще бъда болен. Няма да дойда. Ще дойдеш. Няма да дойда. Ще дойдеш. Няма да дойда. Достатъчно. Имам работа да върша. Извади тетрадките и запиши следващата точка. Каква? 6-та Рабейшън. Запиши. Виждане на министра. Свободно.